Повечето от вас са будни българи. Абсолютно съм сигурен. И най-вероятно и да не сте участвали на протеста, поне следите нещата горе-долу в социалните мрежи, защото телевизиите, нали, малко не излъчват тия работи. Така по-леко, така заобиколно ги излъчват. Не, че не отразяват много правилно нещата. Те не са, то не има цензура, те не са платени, но просто така, нали, да ви спестят мъките, да не видите, нали, за какво става въпрос. Нали, айде, така леко, айде ще ги оставим настрани тези национални медии, ясни са ни, промиване на мозъци, нищо конкретно, властта ги е взела и тях, но повечето от вас, които постоянно са с телефоните, така сигурно сте видели онова брадатото полицайче, с една брада, където на протеста ще опитам леко да го имитирам. Прави така, нали, назад ходи, така и сам. Ау! Айде! Нали? Така ли прави полицайчето? Ей! Свали пак гончетата, батна ела на протестите и се изплези. Тапанар. Абе, базикам се, нямам нищо против човека, евала, нали там. И той душа носи, той ташаци влачи, и той заплата трябва да взима с 168 000% увеличена, 400 лева коледни, нали, защото дега властта му ги е дала да пази властта, човек. Нали, няма значение, той е избрал този път, никой не мога да му се сърди. Обаче си мисля, че все пак трябва да има едни леки психотестове, когато трябва да станеш полицайче. Не за друго, но поне така да ти кажат как трябва да се държиш. Да те видят колко си луд, колко не си луд, това е друг въпрос. Нали, приема, няма да те пуснат толкова много си шашев. Обаче като видят, нали, такова, че ще ставаш полицай, малко трябва да ти кажат, че ти трябва да спазваш една такава етика. Нали, ти трябва да си за пример. А днешните полицаи, все едно аз да стане полицай. Гледайте какво става, татуировки има ли? Гледай какво става тук. Все едно аз да станем, вие представете ли си от мене полицай? Що не бе, аз даже имам повече морал от този пич. Примерно случая няма да се изплезим. Ще стане добър полицай от мене, ама нещо, живота ми протече така, че малко не съм толкова много полицай, защото просто живях в трудни времена. Аз съм на около 50 години, така и да не ми личат много бакачи, гледай бели косми тук, нали, вече почва да си ми личат, но минах през много труден период. Този 45 100 годишен период на преход, вече аз не знам на колко години, като Дънкан Маклауд се чувствам шотландския боец и живее го с страшни мъки на улицата, навън, на студа, на дъжда. Нали? И затова съм такъв татуиран, затова съм се научил да получавам нещата по някакъв начин, да си ги взимам, нали? И не ставам за полицай. Но примерно, ако бе станал полицай, със сигурност категорично, нямаше да искам майка ми да ме види